Днес искам да покажа как изработвам невероятните колиета с цветчетата. За целта ни е необходима прозрачна корда. В случая използвам кристалчета с диаметър 4 мм. За накрайник използвам ето такова рингче, което има две дупчици. Според мен така изделията стоят по-стабилни. Принципно може да използвате абсолютно всякакви други рингчета. А от тук нататък моля да гледате какво правя, тъй като все още не ми е толкова богат речниковия запас, за да мога хубаво да ви обясня какво точно правя. И ако имате въпроси, може да ми пишете в коментар, ще се опитам да обясня. А тук изработвам гривна. Първо дамата си поръча от мен колие. Каза, че всеки път, когато сложи моето колие, по-точно колието е изработено от мен, не остава незабелязано. Всички питат откъде си поръчал колието и наистина прави впечатление на хората. Затова ми писа и да попита дали мога да изработя гривна. Разбира се, че мога да изработя гривна. Мога да изработя и пръстънче, мога да направя и обички. Всичко мога да направя. Въпросът е вие да имате желание. За съжаление нямам свободното време, за да правя някакви проби, да показвам какво мога да направя, тъй като имам доста поръчки и времето ми е малко. И така, кристалче след кристалче, в средата едно манисто и се получава ето такова разкошно цветенце. Разбира се, че кордата се заплита, няма как, трябва да имате търпение, за да получите ето такова цветенце. Ето е готовата гривна с колието. Благодаря за направените поръчки и предизвикателствата, пред които ми поставяте всеки път.